Какво беше това? Чули го това? Сестра ми, по цял ден стоим на този диван, играем на тези телефони. Не мислиш, че е време да направим нещо различно с живота си? Нещо грандиозно, нещо велико? Абе така като го каза, да. И ти ли мислиш същото? Да ходим да ловим духове в гората! Снимаш ли? Да. Добре. Здравейте на всички. Какви всички? Само аз съм тук. Абе, говоря на... така се казва... Добре, почваме от начало. Здравейте, приятели. Какви приятели? Ти нямаш приятели. Абе, сестра ми, днес се намираме в една супер изоставена и прокълната гора. Каква гора, брат ми? В парка сме. Абе, сестра ми, ти ще останеш ли вече? Здравейте, приятели, аз съм Ники и в днешното видео се намираме в една супер прокълната гора, в която съм чувал, че има призраци. Днес е време да тестваме тази теория и да ги хванем. Да започваме. Колкото повече време прекарвахме в гората, толкова по-призрачен вид придобиваше тя. Затова, без да губим време, заедно с сестра ми се хванахме да разпънем лагера. Първо разпънахме палатката. Добре, скъпи приятели, след като вече се установихме в тази прокълната от Бога гора, е време да ви покажа и уредите, които имаме за ловене на духове. Първият уред е ето този термометър, скъпи приятели. Ако от тук от някъде мине дух, температурата ще падне и ние веднага ще го хванем. Също така имаме нещо малко по-опасно. Скъпи приятели, нещото в този плик е толкова страшно, че ако някой дух ни нападне, ние ще го покажем и ще го изплашим. Чуете се какво има вътре? Няма да ви го показвам, за да не ви стряскам, но това е снимка на сестра ми без грим. Не бе, чакай бе! Не. Скъпи приятели, това беше просто шега. Всъщност сестра ми е най-страхотният човек на света, най-голямата красавица на света. Аз по-хубава от нея не съм виждал. Това достатъчно е? Не, айде давай. Тя е най-хубавата, най-готината. Аз просто и завиждам колко е красива, дами и господа. Затова се шегувам така с нея, но истината е, че аз съм най-големия късметлия, че имам такава сестра. Така става. Абе, брат ми, какво правиш, бе? Събирам палатката, не виждаш ли? Ма няма ли да ни трябва за през нощта? Каква нощ, че удали сме, имаме страх от тъмното. Вземе да ни изкочи някой дух тука. Какво беше това? Чули го това? За дървото. Мамо, стара, то човек не може да се изсере тук от вас. Бах ти хората, братче. И всякакво няма никакви призраци тук. Само някакви наркомани. Какъв наркоман е, госпожичка? Аз съм дракон! Добре де, какво биха направили хората, които снимат паранормални видеа в такава ситуация? Оф, брат ми, това е много тъпо, няма да стане. Ще стане, давай! Оф, добре. О, не, призрак! Какво мислиш? Това е най-фалшивото нещо, което успяхме да заснемем. Перфектно е! Айде да ходим да ядем. Супер, айде! Много годняхо Айде, толкова човек. аз. Право, те Чакай. гори. Право, не с такова, майка.